наша болка и надежда, ветрово в сърцето си нити. Какво ще ни изпълните, господин Гогов? Аз чувам Дона, Дона, бела Дона. Аплодисменти. Dona, dona, de que de bela dona lejana, dona se, bolna razbolela, niko je dona, dona ne verova, niko je dona, dona ne verovale džana, koji to dona, dona ja verova, nego sego, da je male toka. Dorinata majka, zbertovara džanam, zbertovara, ta ja brza konja, je se ode i naštepa na pazar. Tortoga je dona postana laleđana, tortoga je glava potadignala, jedna majka dona le prodomala. Oj male, deki di stara male bređan, kad ke ode i naštepa na pazar, tam da vede moj to prvo libe, da mu kaže, majkole da mu rečeš, mnogo zdrave od mene na nego. Da mu kaže, majko, da mu rečeš beđan, da me kope, ale naša mija, da me kope i žalti mi čekli, da me kope i kovan gerdan. От нашето село Коларово на сцената излизат мъжка певческа група МИГ с силните си гласове и автентичното звучение. Те ще ни пренесат в атмосферата на старите български песни, съхранили духа на Пиринския край. Аплодисменти и още веднъж извинявайте.
и са сълзи очи ти ще плаче за мен, но късно ще чадо в обятия други аз ще бъда и са сълзи очи ти ще плаче за мен, но късно ще чадо в обятия други аз ще бъда. Толкова прекрасни, чак минахте като един миг. Вие затова ли се казвате миг? Защото много бързо, много хубаво минават. Браво, браво, поздравления. Като казах миг и романтично, така много романтично ми стана за това народната песен. Искам да ви кажа,
не познава възраст и граници. Тя събира хората, пази паметта и разказва историите на нашия народ. Следващите участнички носят в сърцата си именно тази мисия. Всяко свое изпълнение те пресъздават красотата на автентичния фолклор и доказват, че песента е жива, когато се пее с душа. Нека приветстваме женска певческа група Самуилски Славей при Народно читалище Антон Попов 1926 година от село Самуилово. Славе,
А има мигове, в които сцената се превръща в истински мост между поколенията. Днес ще станем свидетели именно на такъв момент. В едната страна е младостта, опитът и паметта на поколенията са хранили народната песен през годините. От другата – детската чистота, надеждата и бъдещето на българския фолклор. Когато те се срещнат, традицията продължава своя път жива, истинска и непреходна. От Народно читалище Гоце Делчев 1939 година в село Кулата с много вълнение представяме две солистки, които символично свързват миналото и бъдещето на българската народна песен. Стойна Трушанова и малката Вивиянка Станоева. Нека ги аплодираме. Това Вивиянка да знаете, питала съм я. Ora vodi Angelina, ora vodi pesna
Благодаря. А сега следва Кака Стойне да заповяда. Още веднъж Стойна Трушанова. Аплодисменти, моля. Dove
Аз имам един много важен въпрос. На колко години си? На 85 карам. Дай Боже, още толкова. Сега искам, ако сгреша нещо, да ме замеряте с кюфтета, че вече дойде това време. Усеща се. Това краши калийско тело, не се само със слънце подкрепя. Да знаете, ако има нещо, намигвам ви. Сега, продължаваме с изпълнители от град Петрич. Край с богати песени традиции и живо чувство към българския фолклор. С много любов, вдъхновение и уважение към народното творчество, участниците от фолклорна група Цветница, част от регионалната организация на незрящите Благоевград и община Петрич, ще изпълнят нашата красива искрена музика с искреност и майсторство. Аплодисменти!
Веќе нема зашто да е, кате мори, кате рике, кате мори, лично и моме, кате мори, кате рике, кате мори, лично и моме. Tenka snaga za kršenje,